Антонио, честита победа. Как Ботев успя да изглежда толкова добре срещу Локомотив и толкова категорично да го надиграе? Благодаря. Първо, ами видяхте. Може би така от доста време не се бехме на футболен език сбили. Днес с техните аргументи ги натиграхме по всеки един критерий. Може би само те владяха топката, но нищо опасно нямаха. Не допуснахте пред вашите врата и голово положение. Това ли бе целта? Да изолирате Димитър Илиев, да не ги допускате близо до вашата врата, защото наистина отстрани така изглеждаш? Много добре се бехме подготвили в това кратко време, което имахме. Треньорския щаб ги беше разузнал. Мисля, че изпълнихме на 100% това, което искаха от нас и видяхте как изглеждахме през цялото време на терена. Със сигурност тази победа ще ви даде малко повече и самочувствие преди началото на сезона. Колко е сладко да победиш носителя на купата, на суперкупата, в Пловдивското дерби и в първия кръг? Ами да, видяхте, те бяха фаворита. Последните години може би ние бяхме срещу тях, но сега те бяха фаворита и успяхме да ги натиграем, да ги победим. Те летяха високо, много интервюта, много приказки, но на края на терена ние излезахме победители. Ти си тук вече от доста време. Миналата година Ботев тръгна изключително зле, дали заради предишния треньор, дали заради някакви други проблеми, които вие в съблекалнията си знаете сега. Тази победа дава ли заявката за нещо по-голямо през този сезон? Да, това е един матч, още е много рано, но дава ни самочувствие. Победихме в дербито, така че имаме тежка програма, трябва да се подготвим за следващите матчове и надявам се да продължаваме да играем така и да се подобряваме. От тук нататък за Ботев предстоят може би трудни моменти, защото преди малко Асен Караслав каза, че реално финансиране в клуба няма. Какво да очакваме от тук нататък и може ли нещата, които се случват в Левски, да се повторят? Надявам се господин Самуилов да помага на отбора, защото без него, както ти каза, ще бъде много, много тъжно и много тежко. Надявам се той да помага и да не ни остави, защото ако ни остави, ще бъде пагубно за целия клуб. Момчетата в съблекалнията, спокойни ли сте относно всичко това, което се случва? Да, нещата станаха бързо, но пък може би и емоцията от тази победа да премина под знака на всичко това, което се случва в клуба. Ами, както казах, надявам се човека да повярва в нас и да не ни остави, защото ако наистина ни остави, не съм много обнадежден за ситуацията, какво може да се случи. Посилен ли е този отбор на Ботев от този, който започна миналия сезон? Ами да, имаме повече футболисти, по-голяма група сме, ще има по-голяма конкуренция и това прави един отбор доста по-силен. Тодор Неделев каза, че нещата с неговия трансфер на този етап са пропаднали. Към теб имало ли интерес от други отбори през лятото? Може би пък тази несигурност в клуба да забърза нещата, ако има оферти към теб? Ами да, има така, дори даже има конкретна оферта, но не знам, ще видим през тази седмица какво ще се случи. Ще разговаряме с ръководството и ще видим какво ще се случи. За България ли, за чужбина става? Не, за чужбина. Няма как да не те попитам за това, което се случва в Левски. Твоя роден клуб, как гледаш на нещата, които се случват там, тъй като няколко юноши вече се върнаха? Ами аз по принцип не обичам да коментирам, защото не съм там, не знам точно какво случва. Искрено се надявам нещата да се случи най-хубавото и отбора да бъде финансиран и да продължи да радва своята огромна публика. Но не искам да влизам в такива детайлни конкретни коментари, защото съм далеч от абсолютно всичко, което се случва на Герена. Би ли говорил с Наско Сираков, ако те потърси, чисто хипотетично все пак? А не, слушайте, аз имам договор с Ботев Пловдив и искам да си го изпълня. Сега какво ще се случи, не знам, но имам си договор с Ботев и мисля и съм концентриран истинно към моя отбор. Тази година каква е целта пред Ботев, поне предварителната, която ви беше обявена, тъй като сега може би всичко ще се промени? Ами за сега нямаме конкретна цел, нямаме хора от най-високото... нали, ниво на клуба, никой не е дошъл да ни каже какви са целите, още нямам. Доста е несигурно положението, но се надявам с течение на времето, с течение на мачовете и така, ако играем добре, съм сигурен, че нещата ще се подобрят. Колко зависим е Ботев от Тодор Неделя в момента и днес видяхме с негов гол отново един от най-добрите на терена. Ами да, видяхте, че когато той играе добре, целият отбор играе добре,
А днес се радвам, защото че целият отбор се сби и успя да покаже, може би, доста добро лице, което радва феновете. Това може ли да говори за един добър колектив в съблекалнята на Ботев? Да, в Ботев винаги това е било на първо място колектива. Надявам се и новите момчета да се приспособят бързо и да направим още по-силен колектив и на терена да изглеждаме по-спотени. За радост на феновете и на вас, със сигурност в днешното дерби имаше публика. Какво би искал да кажеш на феновете след тази победа и този оптимистичен старт на сезон? Ами, поздравявам ги, че в трудните моменти от миналия сезон ни подкрепяха. И се надявам тази година да подкрепят още по-силно и да ги радваме с добри игри и победи.